Здравейте, мили гости! Добре дошли! Децата от първа група ще ви поднесат своето уважение, любов и признателност към своите майки и баби. Мама, единствено на този свят. Тя живота ни е дала и в люлка ни е люляла. Но нашите майки са по-специални. Те са най-добрите, най-обичните, най-желаните. За вас, мили майки, тази вечер вашите деца със своите таланти и умения ще ви представят чудни изпълнения. Ей, тук на горската поляна, топло слънчице огрява. Какво са зеленочите? И на пролетни свеча. А да си остана аз при тях, да видя какво ще ми поднеса.
Чичичка, чечица, наистина пак няма какво да я дам. Ама все ще се намери някой да ти помогне, аз съм сигурна. Я да се огледаме. Кой беше? Сарко! Айде, Шаро, искаш ли да помогнеш на Гасето, Басето? Да, айде, Алеко, кажеш на Гасето, Басето. Кажи го. Аз ще ти помогна. Добре, Шаро. Добре, Шаро. Просто се стига шумата. Правя, ти имаш шумата да има нещо.